сама, защото ще говорим за един друг модел на дом, и то дом на любовта, който е експеримент с идея Рита. Ще ми позволите ли да седна? Да. Така. Много ще бъде голяма и драстична разликата между това, което Кросо сподели, един такъв начин на живот. И може би не случайно Калоян е направил точно тази подредба, да се тръгне от тук и след това аз да представя един доста по-различен начин на живот и един стремеж на едно семейство, чисто в градски условия, да направи експеримент, да създаде дом, в който да бъдат живи и да се експериментират правила, закони и идеи, които са всъщност едни и същи с тези домове, които са изнесени извън градовете. Нали, тук в принципите ще видите, че горе-долу са едни и същи, просто местата са различни и хората по малко по-различен техен си начин ги разбират и ги прилагат. Сега, кое ме кара да наричам идея Вита дом? За много хора това на пръв поглед, външно погледнато, е едно място, което по доста аспекти прилича на вече съществуващи такива и в София, и в другите градове на страната, защото сме го нарекли център. И тази дума център е доста експлоатирана и са и приключени едни такива неща, като място, където едни хора правят едни неща срещу заплащане или някой път без заплащане. Но тези неща много нямат общо с това, което правим, когато излеземе извън този център. Нали, знаете, че в общи линии така се разбира. Сега, ние тръгнахме изобщо да правим нещо такова като място от едни малко по-различни идеи. Аз много пъти съм ги казвала под различна форма и сега пак ще кажа с съответните допълнения. Защо тръгнахме да правим идея Вита? Значи, много от вас, които знаят моята лична история, сигурно си спомнят, че аз съм един човек, който на определен етап от пътя житейския претърпя един много суров житейски урок, който му показа, че това не му е пътя. Нали? Това не му е живота и така нататък. И оттам нататък аз съответно си зададах въпроса: добре, след като това не е моя път, това не е моя живот, включително и примерно домът, който аз съм изградила, който е подобен на домовете на голяма част от хората, нали, да имаш красив дом, уютен, широк, с всички възможности на техниката, да имаш семейство, да имаш хубава работа, да си щастлив, доволен от това, което получаваш. Просто да си си изградил един такъв общоприет живот и един общоприет дом. И в един момент ти получаваш някакъв такъв урок, суров, от който си вадиш извода, че всъщност това не е това, което е твое. И ти трябва да си намериш нещо, което е твое. И в търсенето на това, което е мое и което е наше, защото този проект е не само мой, то е семейен, ние стигнахме до тези наши идеи, че мястото, което е добре всеки един да изгради, за да приюти себе си и семейството си, то не е негово. То не е само негово. Или е добре да не е негово. Защо? Ами, защото малко по-друг ъгъл погледнато, то по принцип нищо не е наше.
Ние сме така или иначе гости на тази земя, ако сме го осъзнали. Аз на себе си съм го осъзнала. И всичко, което правим в материята, всички материални неща, които изграждаме, включително и домовете, те също не са наши. Ние просто ги сътворяваме, за да придобиваме опитности, да свършваме едни неща, следствие на което придобиваме качества, изграждаме нещо, развиваме нещо със себе си и в крайна сметка ние си тръгваме от този наш по-голям дом, планетата Земя, без това, което сме сътворили, нали, в материята. Никой не си е сложил като оклюва дома на гърба и да се измине от Земята с него. Тоест ние всичко оставаме тук и си взимаме само това, което е преживяно, това, което е натрупано и най-вече любовта. Любовта като мерна единица, най-добре е най-много от нея да си вземем, защото след това там, където отиваме, това ни е паспорта и това ни е средството, с което ние можем да съществуваме изобщо. Значи любовта е разменна монета за всички светове и паспорт за всички светове. Така че не случайно и това издание на този семинар се казва Дом на любовта, защото според мен Дом за живеене тире Дом на любовта. Защото достигайки до тези идеи и живейки ги на практика, всъщност ние си свършваме работата, за която сме дошли. Но да се върнем на идея Вита. Значи, на пръв поглед, това е едно място, където ние работим, където ние посрещаме гостите си, или както споменах преди няколко дни, че нашите клиенти не са клиенти, те просто са ни гости. А отначало са ни гости, а след това ни стават приятели. Защо? Ами защото начинът, по който ние се опитваме да комуникираме с тези хора, с сърце, с душа и от любов, няма как да не предизвика и ответна реакция и тези хора след време просто наистина да ни станат приятели. И по този начин ние се опитваме самите себе си да научим как да комуникираме с хората, така че един ден всички да бъдем приятели и малко от малко да направим това, за което и Косо каза, тези взаимоотношения между хората, които с векове са се изродили в една по-различна посока, да ги наситим с ново съдържание и по-скоро да ги обърнем към едни по-изконни и по-човешки неща. Сега има много примери, които аз мога да дам от нашето ежедневие, как ние се опитваме идея Вита да я превръщаме в дом на любовта. От една страна, откакто създадахме идея Вита, всъщност този дом, който беше наш дом преди, той все повече започва, как да кажа, да се изпразва от съдържание. Защо? Ами защото ние пренесахме нашия живот тука. Тука ни е по-интересно, тука ни е по-хубаво, не за друго, а защото тука сме сред хората. Онзи дом, който ние сътворихме и който е много хубав, много удобен, нали, много комфортен, всичките суперлативи, нали, но от другия поглед, той всъщност беше една затворена система. Там бяхме ние и другите. Нашето семейство, което влизаше зад зида, зад високата ограда, в един много добър, уютен свят, нали, комфортен, обаче зад тази ограда остават останалите хора. Нали. Те са другите, те са някакви различни. И нашите комуникации в един момент, след като заживяхме в прекрасния си дом, усетихме, че се заключават единствено в едни такива служебни взаимоотношения с хората,
Служебни казвам, защото те са изпразнени от такива емоции като любов, приятелство, добротворство. Всичките тези неща, които ние в момента се опитваме да правим и на които всъщност се радваме. Просто така се получи. Заиграването в материята в един момент така те променя, че когато ти направиш продукта, за който си мечтал, ти самия се променяш в една посока, без да го осъзнаваш, че ставаш слуга на този продукт. И всъщност, обслужвайки онзи прекрасен дом, ние се бяхме превърнали в едни негови слуги и бяхме загърбили истинското. Това е взаимоотношенията с хората, които всъщност много от тях не могат да си позволят такъв дом, не могат да си позволят такъв начин на живот, но това няма никакво значение, защото сега разбирам, че всеки е дошъл с различни задачки и ако аз сега имам многото неща, които имам, може би това е защото трябва сега да се науча на това да имам, т.е. да го придобия като опитност, но това не ми позволява аз да не споделям с другите, с тези, които нямат. Защото пък тези, които сега нямат, те пък може би в други животи са имали достатъчно. Разбрали се какво е да имаш и сега са дошли, за да разберат какво е нямане. И когато аз разбрах, че на мен ми се дава имането, за да го споделям, тогава нещата придобиха съвсем друг смисъл. И точно това беше едно от най-важните неща, целта, с която ние започнахме да създаваме идея Вита, за да споделяме това, което на нас ни се дава с другите хора. Включително и в материален план. Защото напоследък бях писала, не знам дали сте попадали в интернет, едни мои разсъждения. Всички знаем поговорката лесно е да дадеш, когато имаш, трудно е да дадеш, когато нямаш. Нали така? Това всички го знаем и сме съгласни и си го обясняваме. Обаче, за мен това не беше точно така, защото аз трябваше да извървя един доста дълъг вътрешен път, за да разбера какво значи да дадеш, когато имаш. Или по-скоро не да дадеш, а да споделиш. Защото даването, да, аз през целия си живот съм давала, когато съм имала възможност, нали, на този, на този и така нататък. Но това всъщност не е истинско даване. Защото истинското даване е споделяне. И то граничи с това, което в Библията се пише, ако имаш две ризи, дай едната на ближния. Ама как се дава риза на ближния? Ти имаш две ризи, ама откъде знаеш, че след време, като ти се скъса тази риза, няма да ти потрябва другата. Що ще я даваш на ближния? Как така ще му я дадеш? Вие имате ли отговор на този въпрос? Значи аз отговора го намерих в следното. Еми аз няма как да не я дам, защото този човек го обичам както себе си. Значи извървяването на този вътрешен път да обикнеш другия, както себе си, за да може, ако имаш две ризи, да му дадеш едната, без изобщо да те еня, нали, той, дали ще ти даде нещо в замяна, за това говорим всъщност. За един такъв живот говорим. Значи тези неща, те са трудни, не стават лесно, но пък, когато човек реши да ги прави, да ги живее, му се помага изключително много. Примерно, за да превъзмогна част от това, за което ви говорих преди малко, как се дава една риза, много ми помогнаха Калоян и Иво с опита, който имаме от миналата година с градина Вита. Значи, аз съм го казвала под някаква форма, сега пак ще го кажа. Колаборацията с тях, правенето на някои неща заедно
И вглеждането в това, което другия прави, и сравнявайки със себе си, и опитвайки се и ти, нали, някак си да вадиш най-доброто от себе си, доведе до там, че в един момент аз наистина разбрах какво значи на практика да претворяваш себе си като творец и като любов в това, което правиш в ежедневието. И тогава всъщност така се получи лека по лека, че аз с тези хора, след тази една година, докато бяхме заедно, всъщност не мога да имам абсолютно никакви противоречия, никакви проблеми, никакви конфликти. Защо? Ами защото се получава една такава връзка, че ти с тях не комуникираш само на човешка основа, а комуникираш и на основа на сърцето. Тоест на една друга по-дълбока основа, която всъщност във всеки един момент, когато има някакви две противоположни мнения, ти винаги можеш да послушаш сърцето си и то винаги ще ти покаже правия път и всъщност вече нямаш какво да... нямаш никакви противоречия, нямаш противоположни страни, ако изобщо разбирате, нали, за какво ви говоря. Така че има такива хора в момента около нас, в идея Вита и извън идея Вита, с които ние, ето сега, според мен, ако решим да отидем някъде на едно място, си изберем едно място и да направим нещо, то няма как да не просъществува. Защо? Защото ние сме изградили вече връзките между нашите сърца и не са ни необходими никакви толкова стриктно разписани правила, ние да ги спазваме, за да можем да работим и да живеем заедно, да се радваме от това, че ние сме на едно място събрани такива същества. Това е и ролята на мястото идея Вита. Преди някой да реши да прави нещо извън мястото, където сега се намира, и особено ако го решава да го прави като контра или като противовес на това, което е, трябва да се зададе въпроса, наистина ли имам толкова време и енергия за разпиляване, за да го пробвам аз на друго място, след като не съм го направил тук, където съм в момента. И тогава, примерно, бих казала на тези хора: приятели, заповядайте в идея Вита да поработим заедно, да направим нещо, за да видите вие като тест в общи линии на какво сте готови. И не защото ние сме кой знае какви напреднали същества или нещо, просто тук това е едно място, където нещата излизат наяве. И когато излизат наяве, човек може да ги види и съответно да ги направи такива, че да му харесват. Сега, за да не съм голословна, веднага ще ви кажа, че в момента имаме няколко доброволци, които се грижат за протичането на семинара, включително и за кухнята. В кухнята в момента са само доброволци, единствено Боян, синът ми е от съсобствениците. Аз съм много благодарна, че точно на този семинар, когато ще си говорим и за законите на любовта, и за законите на даването и взимането и така нататък, имаме толкова много доброволци. Това ни е също една много важна тема, защото за мен да си доброволец и да си даваш труда, енергията и всичко, което притежаваш, талантите доброволно, без да ти се заплаща и с радост, това все едно си изградил дома на любовта в сърцето си. Значи ти, ако това можеш да го правиш за всички, ти където и да отидеш, това е вътре в теб, ти можеш да направиш всякакви домове, на всякакви места, с всякакви хора. Така че в момента в кухнята работи със своите предизвикателства Дани, една наша приятелка и приятелка на идея Вита, която за първи път готви. Значи ще видим после, предполагам, че тя ще даде най-доброто от себе си.
това ни е любимото занимание. Не сме го направили нарочно, но просто когато тя дойде, за да каже, че иска, нали, да помага и каза, нямам претенции, каквото ми кажете ще направя. Аз си връчих престилката, сложих и табелката доброволец и казах, има нужда в момента, нали, помощник в турнята. И след това, като отидах и питах Дани как е, и тя каза, абе, такова не съм правила, аз много не готвя, нали, това нещо там трябва да ми се обяснява, но вика, ще го направя ще се старая, всичко ще вложа на себе си. И аз си казах, ето, винаги така се получава. Когато някой доброволства, му се пада точно тази работа, която много малко е вършил или никога не е вършил, за да я отработи. И то точно на такова място, където е много лесно просто. Така че днес един от доброволците готви, може би, за много рядък път в живота си. Другият доброволец е Ивайла, която беше на регистрацията. Един много любим наш доброволец е Стевчо, който така се отзовава всички последни семинари, които ние качваме в интернет, всъщност са благодарение на Стевчо. Стевчо е един свободен доброволец с огромна любов, идва и работи даром за всички, за да могат толкова много хора след това да гледат и да им бъдат полезни тези неща, които тук споделяме. Това са някои от нещата. Нали? Аз просто ви ги нахвърлям, за да знаете какво всъщност се случва. Както е многообразен живота, така и нещата, които се случват тук, на това място, са от всякакво естество. Значи, вие знаете, това с което се занимаваме, от една страна е залите, семинарите, знанията, проектите, от друга страна е кухнята, здравословното хранене, много важно нещо, където се опитваме да готвим с чисти продукти или поне достатъчно проверени, да вкарваме достатъчно творчество, да го правим с любов към хората, все едно го правим за наши скъпи гости. На семинара Здравословно хранене казах, че много често се получава така, че ние влагаме всичко от себе си, готвим и след това всъщност, ако остане нещо, хапваме, ако не, не. Но това е. Това е служенето и ние сме си го възприели това, не се оплакваме, напротив, много се радваме. Другите неща, които правим, са книжарницата и библиотеката. Значи, много ни е любима тази дейност с библиотеката, защото виждаме как на практика хората се радват, когато идват и ти им даваш книгата, без те да плащат някакви парички. Има много хора, които в момента изпитват финансови затруднения и абсолютно съм убедена, че това, ако се прави на друго място, да се раздават така книги, най-вероятно много голяма част от книгите няма да бъдат върнати. Просто защото съзнанието на хората е такова. Но тук смятам, че тези хора, които взимат книги от Идея Вита, дори да ги държат по половин година, винаги ги връщат. Не знам, такова усещане, просто защото библиотеката винаги е пълна. Това ми дава наистина вярата, че хората идват, взимат, ползват и връщат. В книжарницата е по същия начин. Идват хора, четат на място, което на друго място не знам дали се разрешава, да се чете книгата в книжарницата и след това пипана да се върне. Нищо, ние покриваме тези загуби, нали, плащаме на борсите и на издателствата, откъдето се снабдяваме тези повредени книги. За мен е много по-важно човека да е получил това, от което се нуждае. А всъщност това, че аз съм дала някакъв материален израз на нещото, аз смятам на този етап, че не е мой проблем. Има други по-възвишени сили и същества, които биха обсъдили на кого, какво. Така че
Това са някои от нещата в идея Вита, които искам да ви споделя. Друго, с градина Вита. Много благодаря на Калоян за това име. Той доби така доста голяма популярност. Градина Вита, нали? Градина живот. Миналата година наистина там кипеше живота. Може би над стотина човека и може и повече да са минали през градината и да са получили не само знания и умения някакви, но просто са получили като подарък едни прекрасни мигове сред природата, сред растенията и най-вече сред хора, с които са общували по един много чудесен начин. Общуване със сърце и с душа. Тази година не влагаме толкова много в градината, тъй като наистина много сме се разпиляли. Нашата доброволческа общност е все още млада и недостатъчна. И затова се опитваме някакси със своите действия и с това, което правим, ако можем да запалим колкото се може повече хора, поне да идват, да опитват и да видят. Ако това е тяхното, да се присъединяват. Проекта Идея Вита е да се работи заедно. Тоест, в момента, в който ние разберем, че всички хора общуват помежду си чрез любов, изповядвайки добродетелите, такива места, като Идея Вита, просто няма да са нужни, защото то цяла България, целият свят ще стане такова място. Така че това са нашите цели. Тук имаше въпрос за целите. Нашите цели на Идея Вита са София, страната, България, света да станат места, където царува любовта. И както виждате, доста високи цели, много работа има. Не само за този живот, а не сигурно и за другите животи. Сега, тук съм си записала едно нещо, което не знам, ще ви го кажа, не знам, може би някой са обърнали внимание. Знаете ли какво пише като слоган на входа на Файнската гимназия в София? Има ли тук хора, които са завършили Файнската гимназия в София? Чета го наскоро много добре. Прекрасно имате като слоган. Разбираш ли какво пише? Да. Пише става, защото го правим. Значи, този, да, на френски е много просто сайра. Много кратичко. Аз съм се замислила доста пъти. Аз съм завършила френска гимназия, между другото. И съм се замислила много върху това става, защото го правим. И чак наскоро го осъзнах какво означава това нещо. Да, значи когато правим нещо, няма как да не стане. Защото ние сме творци. И ние сме тези, които правим нещата. Но не го осъзнаваме. В тези книжки, които държите, има писано по този въпрос. Учителя Петър Дънов също е доста говорил за това. Не само, много учители на човечеството са го казвали. Но друго е, когато го осъзнаеш и започнеш да вярваш. Може би Милка и Валери после по-нататък ще ви кажат как точно стават тези неща на едни други планове. Но пренесено към идеята за дома, няма как, когато решиш да направиш нещо, то да не стане. Нали? Ако освен не си останеш с решението. Ако тръгнеш да го правиш, просто то ще стане един ден, рано или късно. Защо Идея Вита
е нашия дом, още малко. Значи аз ви споменах, че достигайки до идеята за служенето, това не е проста работа. Служенето всъщност е нещо много смислено, защото то най-бързо те кара да се променяш и да израстваш. Но служенето няма нищо общо с обслужването. И някои хора се бъркат, когато дойдат в идеята и си мислят, че ние сме тук, за да ги обслужваме. Няма такова нещо. Значи ние сме тук, за да служим, а не да обслужваме другите. Това моя син много добре го разбира и съответно в определени случаи така и го казва на хората, нали им го показва. Някои се обиждат, други го приемат, но разликата е доста, нали, очевидна. Защото да служиш означава първо да служиш на себе си. И тук няма нищо егоистично, защото ти, ако не можеш да служиш на себе си, не можеш да служиш и на другите. Но никога не можеш да служиш. Така че ние се опитваме да го правим. Естествено, че не успяваме във всичко, но всеки е на някакъв етап от пътя. Важното е да го решаваме и да се опитваме да го правим. Защото по този начин наистина много, много се работи. Много се работи върху себе си. Когато служиш, ти неминуемо се опитваш да търсиш доброто в хората. А търсейки доброто в хората и приемайки ги като част от теб, ти няма как да ги разделяш. Значи, тук се учиш на приемане. Приемането е много важно. За да можем да съграждаме тези домове на любовта, на различни места, много е важно ние да се научим да се приемаме. Ние сме много различни. Стана въпроси за нашите характеристики, народно, психологически, или как ги наричат там, като българи. Българинът е доста голям индивидуалист. Но това е и хубаво, защото творците, всеки един е индивидуален. Нали? За да бъдеш творец и да оставиш нещо след себе си, е хубаво да си индивидуален и неповторим. Иначе ако не си, няма как да го направиш. Така че, учайки се да сме индивидуалности, творци и едновременно с това да се приемаме един друг, да търсим доброто в всеки един от нас и на тази основа да правим нашите взаимовръзки, това е най-доброто, което можем да направим. Защото по този начин постигаме наистина едно взаимоотношение, основано на любовта. Любовта идва там, когато има приемане, когато има желание за отдаване, и то на най-доброто от себе си, тогава в такъв дом няма как да не дойде любовта. А вече когато има любов, нещата стават много лесно и много просто. Аз ви казах, с тези хора, с които сме изградили връзки чрез любовта и взаимоотношения чрез любовта, с тях можеш всичко да направиш. Където и да е, както и да е, абсолютно всичко. И сега мисля да ви кажа едно стихотворение и да ви дам думата за въпроси. Стихотворението и смисълът на всичко е любов. Може би някои от вас са го чели. Смисълът на всичко е любов. Тя отваря ни за живот хубав, нов и като амфибии от дълбините, вадим своите съкровища неземни, скрити.
Преплували сме много океани. Летели сме през минали пространства. Сега сме тук, отново, пак събрани, решени дори егото си да надрасне. И тъй, опиянени от любовта, с вярата, че всичко е възможно, да се прекърнем като ангели с две крила. Да го направим. Всички ние можем. Имате думата за въпроси. Днес имаме две прекрасни, на тази декляда имаме две прекрасни послания. Едното е здрав живот, другото е замисъл за живот, както бих си привел идея вид. Но извайки да купя билет, две неща породиха очудването и затова имам един такъв двоен въпрос. Първото е защо липсва табло за въведение в семинара. А второто е, когато едно име се изпише само единствено на латиница, не е ли отречение от духа на предците? Благодаря. На първия въпрос не мога да разбера какво имаш предвид. Имате приемно табло. На него можеш приемно да видят ликовите на тези, които участват с кратко CV. Така човек ще има придоби представа за какво иде реч. Разбирам. Значи плакат с снимки на лекторите, с темите, които те ще представят, има залепени такива плакати на стъклата от всички страни. На двете врати има на таблото, което е срещу бара, също такъв плакат. Има един оставен на масичката, едната, която е стъклената. Има публикуван в интернет пространството, на Фейсбук и на сайта. Освен това, който си остави имейл, сме му пуснали и на мейлите. Това е първият въпрос. А вторият, дали не се отричаме от предците, когато изписваме името на идея вита на латиница? Само единствено на латиница. Ами, знаеш ли как ще ти отговоря на този въпрос? Вчера бях на една конференция по чигун в Родопите, и седейки около един шамански огън и чакайки да дойде шамана, ние се общувахме с една група хора от Пловдив със сърце. Една дама ми даде книжка, на която заглавието й беше нещо свързано с азбуката на Орфей. Аз тази книжка я прочетах, докато седях там и разговарях с хората. И се оказа, че първата азбука, която е сътворена още много-много векове преди Христа, е азбуката на Орфей. И тази азбука съдържа в себе си най-различни символи. Включително и латински. Значи най-много наистина са такива, каквито сега ги познаваме като кирилица. Има от глаголицата, има латински букви, има и други. Набързо я прочетах и си казах, че трябва да имам тази книжка. Но това какво означава? Че всички азбуки имат един прародител. И това е азбуката на Орфей. За нас няма разлика. Какво значение има латинска ли е, кирилска ли е, там иероглифска ли е азбуката? Това е само едно средство. Това е външно нещо. А ние всъщност се опитваме формите да ги насищаме със съдържание. За нас съдържанието е важно.
какви са идеите, които ние живеем, а не как са ни изписани. Моето име, ако го изпиша и с иероглиф, и с латиница, и с кирилица, аз пак съм си Диана. И пак съм си това, което съм. И ако ти ме познаваш, за теб ще има ли значение как е изписано името ми или как аз се отнасям към теб? В България, да. Ако аз те обичам, за теб ще бъде по-важно, че ми е изписано името на латиница, а не дали те обичам или не те обичам, така ли? Натрапването на латиницата всъщност е отречение на духа на предите. Аз така го чувствам. Това е твое мнение. Защото това е повсеместно, не само при вас. Нали, и при събития, и при и други центрови, това нещо го има. И когато това нещо се насложи, да кажем, става една точка на предел, когато вече изпитваш отвръщение. Когато срещаш, нали, поредния случай, нали, изписано на латиница. Добре, това е мое мнение. Ние сме търсили общото, красотата и принципа на единност в това. И аз така го разбирам. За мен това е идея, Вита. Независимо как е изписана. Името е прекрасно, изписването е особено. Добре, от неприемливо стигнахме до особено, което е добър направо. Други въпроси? Скоро това не е въпрос, а молба. Понеже разбирам, че времето е ограничено, това, за което ви моля, ще изисква доста време. Бих се радвала да кажем да поместите един материал на сайта на Здрав живот. За това, каква е разликата между служене и обслужване в най-тесен кръг с най-близките хора в семейството. Защото това е голяма тема и едва ли сега има време да се отговаря, но мисля, че пък може да засегне и засяга много хора и един добър пример да покажем на наши близки да се запознаят, които примерно не присъстват тук. А вие споменахте, че вашия син прекрасно прави разлика вече между служене и обслужване. Така че ще съм много радостна, ако мога да прочета някакъв по-подробен материал в тая насока. Вие явно го имате, в смисъл като да, главата си, но не е изписан и ми се струва, че ще бъде от полза и ще ви бъдем благодарни. Добре, благодаря ви, ще го направим. Добре, ако няма въпроси, да даваме думата на следващите лектори. Можем да си говорим също в участките.